Съществуваха два свята – Азерот, свят на живот и кралства, и Дренор, сурова земя, където оцеляват само най-силните, но съдбата им беше на път да се преплете завинаги. Под влиянието на демонични сили орките започнаха да се променят, фелмагията ги направи по-силни, но и ги превърна в нещо много по-опасно. Двама магиосници от два различни свята започнаха да работят заедно. Един воден от жажда за сила, другият контролиран от нещо по-тъмно. Медив, пазителят на Азерот, но дълбоко в него се криеше сила, която не можеше да контролира. От другата страна стоеше Гул'дан, майстор на забранената магия и човекът, който искаше да доведе армията си в нов свят. Заедно те започнаха да създават нещо невиждано – портал, който може да свърже светове. Силата, нужна за това, беше огромна. Фел-енергията започна да разкъсва самата реалност. И тогава порталът се отвори. Вратата между два свята беше създадена. Първия орк премина през портала и с тази стъпка съдбата на Азерот беше променена завинаги. След него дойде армията, огромна, безмилостна, готова да завладее нов свят. Хората на Азерот не бяха готови, но скоро войната започна. Селата започнаха да горят. Мирът, който някога съществуваше, изчезна. Това не беше просто нашествие. Това беше началото на война, която щеше да промени света завинаги. Хиляди животи бяха изгубени и всичко това заради една врата. Но дори след войната, порталът остана тих, но никога напълно затворен. Защото някои врати никога не трябва да бъдат отваряни, но веднъж отворени, те никога не се затварят напълно